Казвам се Николай Георгиев и съм менеджер бизнес развитие и агроном във фирма Geosem Select. Работя във фирмата от над 5 години, когато започнах и своето агрономическо образование. Тъй като работата в нашата сфера е много стриктно сезонна, моите задачи са различни през сезоните. Фирма Geosem Select е създадена през 1990 година от моя дядо, професор Христо Георгиев. Той бил известен учен и селекционер, като на базата на своя дългогодишен опит създава първата частна селекционна и семепроизводствена фирма в България. От създаването си дейността на фирмата е била да провежда развойна дейност с цел създаването на нови хибридни сортове зеленчуци, най-вече домати и тяхното семепроизводство. Фирмата ни се занимава и с продажба и дистрибуция на минерални торове. От създаването си до сега, за близо 30 години, Geosem Select има регистрирани 20 сорта хибридни домати, както и няколко други сорта зеленчукови култури, като краставици, корнишони, пипери и други. В нашата фирма работят агрономи и специалисти в производството с дългогодишен опит, както и по-млади кадри, които допринасят с нов начин на мислене и нови познания. Ние се стремим да създаваме сортове както за хоби градиняри, така и за професионални производители. Най-трудното в нашата задача е да се създаде сорт, който да може да бъде едновременно добивен и най-важното – вкусен. Имаме сортове, които вече са установени като такива и са много успешни не само в България, а и в чужбина. Добър пример за това са сортовете Прекус, Рила, Калина, Ръгби. Прекус е много ранозрял домат, който намери своя дом в Румъния, където се отглежда изключително много от около 10 години. Рила и Калина пък са по-стари наши сортове, които са познати почти във всеки двор в България. Друг много важен сорт е сортът ни Ръгби. Ръгби е един уникален сорт, който комбинира много важни качества. Интересна форма, неповторим вкус, мощен хабитус и висока добивност. Тези успехи ме радват най-много, защото това са знаци, че ние изпълняваме нашата мисия както трябва, а именно да запазим вкусовите качества на българските домати и да ги пренесем в модерни сортове, които да се отглеждат по целия свят.